На всички ни се иска жилището ни да е по-топло, уютно и енергийно ефективно. Но често на домакинствата не достигат средства за цялостно и качествено обновяване. Затова в повечето случаи прибягваме до компромиси. Намаляваме дебелината на изолацията, купуваме по-евтини прозорци или се отказваме от мерки по отоплението. Специалистите обаче са единодушни, че прилагането на цялостни решения и използването на качествени материали е по-изгодно в дългосрочен план и има начин това да се случи постепенно и дори с по-малък бюджет. Или както обичаме да казваме, ако ще правим нещо, да го направим както трябва. Подходът се нарича стъпка по стъпка. Ако се замислим, ние всички обновяваме домовете си стъпка по стъпка. Днес купуваме климатик, утре сменяме прозорците, иска ни се някой ден да сложим изолация, да ремонтираме покрива. Много често обаче допускаме грешки и не избираме правилните решения и в правилния момент. А после се чудим защо се е появил мухъл, а сметката за ток не намалява. Когато обаче специалист планира нуждите, подобрения по сградата, той определя кое след кое трябва да се случи и в какъв срок. Така че не само да имаме най-голям икономически ефект срещу парите си, но и да постигнем оптимален комфорт. Освен това, всяка стъпка се планира така, че да не пречи на прилагането на следващата. Има ясна последователност, обикновено първо е полагането на изолацията, после смяната на дограмата, следват мерките за отоплението, охлаждане, добра вентилация и дори за производство на собствена енергия в сградата. Накрая собствениците получават възможност за сертифициране до енергиен клас А, а защо не да постигнат и близка до нулевата консумация на енергията. При това винаги смисъл за здравето и за комфорта.